И да, какво става хора, между другото днеска снимам Fender года и днеска ми се направя развитие, да си покажа развитието, аз да си направя развитие. И да, преди малко, аз съм изправил чата, преди малко спечели 9 дъпа от Random Mystery, даже аз сега му да спечеля. Малко вероятно обаче. Да, вече имам 9 дъпа повече. И да, нека отидем набързо да си покажем развитието, нека отидем първо Home My. Да, преди малко отварях някакви шибани килове. На някакъв шибан клип, който ми бъгна. Да, това е Faction базата. И тук няма нищо интересно като изцяло. Просто някакви шитни, които никой няма даже ни да дойде тук да го погледне. И нека отидем Home Фулки. Там си държа фулките. И Pro тройки. И Pro Мерга, брат, ако ми намериш Хома, ни прави на стинци с тръбачка, моля. Да, Pro тройки, тук фулки, тук там е Pro тройки, фулки. Да, не кажа, че лъжа. Има някой между тук е шитни, или не съм ги оправил. Да. Аз като сега съм тук живея. И тук има още някакви шитни. И да. Home, нека отидем Home Potion. Там нищо интересно няма, просто преди си правих полшънки. Обаче се преместихме във фермата, направихме си ферма и вече там си стоят всички полшънки, тук има само малки хейски. И да, нищо интересно. Да, това си го взема. И нека отидем Home Bobby, там на един приятел Хома. После ще да видим на Фоксито. И да. Тук нищо няма взимам, защото мой човек. Нека отидем Home Високо. Да, нека си пусна чънко да му да зарежда. И вау, като си пусна повече чънко ми вари по-убаво, май. Не знам. И да, в момента сме на Warp Help, мисля, че беше. Да, Warp Help. Да, нека отидем Home Фоксито. И какво обърках пазва? Да, и съм малко болен. Съжалявам, като някакъв... Не знам, някакви тъпоти или други звукове извън моя глас, да речем. И да, тук не знам дали виждате нещо, защото е доста тъмно. И тук има, да речем, 4 честа, ако не виждате нищо. И си държи фълките пича. И да, аз му помогнах доста. Помогнах му за Хома, който е 2 слоя, мисля, че. И така, нека отидем Home... Да, то няма кой друг Home. Има нова сено арена. И така. Warp FPS са го променили преди малко. И да, защо King NG... Ама той се премести от разрешаването. И си... Дръпна FPS на по-малко. Добре, те на честра хол го взема. Обаче след клипа ще хол да го взема. И да, ето това. Да, има нещо интересно извън това. И съжалявам, че не игра на повеченкове, обаче мисля, че ми дропва FPS с по 5-10. Ма не знам. Все стои на 30-40, не знам защо. Обаче като спра да снимам върви с 100-150 и да. Ама единче, сега ще... Ма няма скачам с фулката, че някой педераска тея тук чакали мазни. Ще ми скоча ме изнасилят. И да, Warp Shop за новите, които не знаете, той е променен. Не скоро, ма преди един месец, не знам. Бе, не знам, как ще да. Нататък е, мисля, че е Food. Да, натам са арморите. Не, блоковете, факт. Значи натам са средствено системите, там, полшанки. Да, рейд, о, мага, къде падна горе. И да, вие ще дойдете и си ги видите. Тук са Weapons. И да, там се повтарят, мисля, че има нека видим. Да, в Faction не търсим хора. Търсим само трусове, защото имаме доста малко. За сега имаме само 37. И да, и сме 22 човека.
Така, нека отидем на Warp, кой е доста як също. Да, Warp фунт е доста променен и после ще да поскачаме Warp малко на Warp бонус, какво беше там. И да, тук малко FPS ми дропва от време на време. Обаче и вау, what the fuck? Вау, кога чънковете ни ти зареждат. Да. И тук идвате си. Вау, чак, тук дропва. Чамс. GG. Така, нека идем. Warp, кой е Warp? То някой друг. Всичките други цени същи, нека отидем до Warp бонуса. Там да поскачам малко, не че съм добър джумпър. Ще умрежа. И тук е на R и съжалявам, че съм малко болен. Тук нямам приятели. Копирам Point Zone. И да. И мисля да отваряме между другото Private сервер. Вау. На RVP е труден джъмпа или там. Аре, по принцип се пише. Пълен трол. Колко садната е мазнове. Батмана. Вау, ами не мога джъмпа, хора. Пълен добър съм. Просто. Да, сега не ми кажа, че има портни това, защото... Да, супер. Така. Съжалявам, ако ми чувате малко мишката. Да. Мазно така. Coming in the future. Вау, къде паднах па и аз. Така, нека на кой лар може да идем, то няма на какво. XP, Fishing, това, какво беше това XP, бе? Това не го знам. Да, ако не съм казал. Оф, вау, тук не е ли... Де знам, как ще е. И да, за който иска да ми зададе и като да, това са фейк глави. Крипарегове, фулаксове. Да, пари няма много. Въпреки че Робой, ако ми гледаш клипа или... Сам нямам се да го гледаш, да ама... Трябва да ми върнеш 1 541 от клипа, дет Speed Gamer, жал карама излъга. Да, просто бърка чата. И да, тук може да се качвате между другото. Е така. Ооо, аз... Вау, този... Мале, аз късно паднах. Точно дит ми трябваше. И да, този клип го правя за втори път, защото на първия нещо не се чувах как трябваше. Когато го бях пред видео. Yes! Джъпна го с машина, значи. Всяка... Мале, брат, аз съм страшен тапанар. Добре, бе, може да се качва някакси, аз съм мъча половин час. Няма спирам клипа, докато не се кача. Просто няма. И да. Аре бе, как го е? То тук закачва да има. И да, е тук е доста яко. Само ни павате от рода, защото си губите всички айтъми. Да, съжалявам, ако се чувам мега... Мале, мега... What? Може да върпате. Фак. Съжалявам, ако се чувам мега шит, обаче съм леко болен. И да. И какво ще може да покажем? Нищо интересно. Да, нека отидем до фермата. Почнал съм зомби спанер. И може да ми помогнете за него, между другото. Да напиши един коментар, ако някой се сети. Как... Да, между другото тук рейдвахме. Да.
Да, те всички честове са пълни на сайта ми. Не помня кой реднахме, там някакъв екшън. Обаче много трудно, защото те бяха поляци с вода, в смисъл хомем, не честовете, и докато спрем водата и така, нека идем долу сега. И така, тук водата нещо не мога да направя как трябва. Това ще го правя по-крива, че като паднат, тук ще си има дропари и честове, как ще де. Тук дизайна, не знам, ще го оправя още малко, това там не съм го измислял, аз някой полюбофрен го измисля това, с тези линии тук. И това защо няма стълби, лата, факт, това съм го правил, аз обаче някой махнал стълбите. Да, и в другия епизод ще ви покажа един доста як текстчър пак. Обаче трябва да имате малко по-силен компютър, за да го използвате. Вие може да си го използвате, обаче ако го използвате в клипове, мисля, че ще дропва, ако сте с малко по-слаб компютър. И да, сега ви снимам с текстчър пак, не знам защо, защото при малко си преинсталирах Minecraft, защото нещо ми беше бъгнал. И да. Да, ето пари и всичко. Да, сигурно за трети път казвам, че спечели 9 дъпа от това рандом мистери, което е супер якото. За първи път да спечеля са кефи като циганчи. И да, по-нататък ще има клипове с текстчър пакове, с томболи и да, между другото отваряте ми канала и отидете и се записвате за томбота, с която е с 9 стака легове. Всичките ми тук оттекато. 9 стака легове, много, какво беше, много фулаксове, 12 крипа рега. Абе да, яко е, заслужава се запишете. И аз това го правя, защото не ми трябват легове, аз много бързо и се играм. Особено от PvP, тук хоси виски, тук бидна и взема някой ефтин. Примерно по това време ги взимам за по... не знам, за по 5к единия лек от някой, дете забрави да спре аукшан, или за по 100 парички само. И да, как ще да е някаква баба клипа. Да. Ще има по-нататък и кейс опенинг, мисля. И да, като изцяло мисля това да е. И мисля да се видим в следващия епизод, защото клипа стана доста дълъг, пък не ми се оправя там 1000 дена. И както ще да е. И да, ще видим в следващия епизод. И да, чао!